Днес с Коко ще продължим приказката «Горската аптека», за да разберем какво се случва и кои са следващите пациенти на баба Костенурка. Вече пладне преваля. Над гори и над поля спря пред горската пътека катеричка бърза лека с превръзка през главата и оплака се горката. Жълъди от черен дъб, вчера си разклатих зъб. Дай ми лек за зъбобол. Аз кракът съм си набол, вика Ешко отдалече. Олеле, умирам вече, Костенурката им рече. Нека има малко ред, кой от вас е по-напред? Първо лек за болни зъби, после трици, сухи гъби, после ще изляза вън да извадя злия трън. Весел Ешко тръгна пак, понакуцвайки се с крак. Слънчо вече се закри зад зелените гори. Някой зашумя в тревата и почука на вратата. Чук, чук, чук. Костенурке, аз съм тук, плаче черната картица. Болни имам две дечица, млякото не са изяли, вече губят сетни сили. Скочи баба Костенурка. С коренчета от жълтурка ще направя бързо лек за разтривка на децата. Ти характер имаш мек и изполай за добрината, каза майката картица, вън почука страшна птица. Аз съм Бухлю, стар съсед. Идвам тук за съвет. Имам кашлица опасна. Бухлю, болестта е ясна. Аптекарката позната бързо сложи очилата. Взе от чистата полица книга шарена корица. Тук за болестта ти стара е предписана гъргара. Чай от лайка да пиеш, шел дебел да се увиеш. Благодарен съм ти аз, каза Бухлю с хрипав глас. Кой към къщичката тича, идва малката сърничка и в прозорчето наднича. Костенурке, помогни! Мен ловец ме нарани. Кръв от раната тече, тук на предното кръче. Без дори да си почива, Костенурката промива раничката замърсена и въздъхна изморена. А сърничката отмина. Я да легна да почина, Костенурката си рече и набързо се съблече. Но през късен нощен час някой силно пак почука. За да разберете как продължава приказката за горската аптека, не забравяйте да се абонирате. До скоро!